Те виждам ли се? Така, да кажа здрасти на зрителите. Нали, надявам се, че ще има такива. С това клипче целя въведа, да ви въведа в обстановката тук, с какво се занимаваме и какво правим. Както винаги започнах нещата малко от средата назаде, защото заснехме някои работи, какво правим и така нататък. И после се сетих, че е подобаващо да има и обяснително видео. Нали, ама сега ще се учим първа как се работи с YouTube. Да. Общо тук се занимаваме и ще се занимаваме в този канал с дъти японски таратайки. Това тук е легендарната Архик седмица, която е една приятелка. В момента ние се живихме от мъртвите и чака регистрация, защото е внос от Япония. Да. Аз си ремонтирам моя Eclipse първа генерация и предстои турбиниране, защото атмосферните 150 коня идват малко-малко. И въобще така, ще занимаваме и с в плановете ние с хондата на едно приятелче и с още една друга хонда, нали, обаче това е малко по-напреден план. И въобще това е. Нали, надявам се нещата, които вършим тук да са полезни на вас по някакъв начин. Нали, ние учим в момента много неща, как се случват и прочие. Целта въобще всичко, което правим тук е да научим нещо, нали, евентуално вие да научите нещо, ако се получат нещата с канала и така нататък и да е забавно. Вече най-важното е да е забавно. Така че съм слушати на много простотия, защото без простотия не може. Не може събачка 24/7 и да няма простотия, защото иначе не вали. Да, общо взето с такива умни дейности ще се занимаваме тук, защото рушим време, пари и нерви за тратайките. Да. Сега ще направя една лека обиколка на гаража и с това ще приключа първото клипче в канала. И след това сигурно ще започнат сериите, нали, за всяка една кола, какво се прави и така нататък. Това е прословутата Архик седмица на Криса. Това нещо го взехме внос от Япония. За цени няма да спомена. Взето кратка история за колата. Внесен е от Акина, колкото успяхме да прочетем японските документи. В Япония са правени някакви доработки, в смисъл двигателя е ребилдван от няколко двигателя, мисля, че от по-нови. И е турбиниран. Това по принцип е стоково било нали, двуроторният двигател, който е с турбо 180 коня. Слагам, мисля, че турбина от Evo и се прави допълнителни доработки. Когато я взимахме на Дино, изкара 197 конски сили. После обаче установихме, че жилото на дросела до така степен беше охлабило, че дросела се отваряше наполовина. И най-вероятно може би ще изкара повече отколкото изкара тогава, защото го правихме. Допълнително и до на хаузингите, където нали, ляга изпускателния колектор, има цепка. Не е плътно долепен изпускателния колектор, изпуска газове оттам, нали, което означава, че не развърта хубаво турбината и оттам може би като го правим ще извлечем още някой друг кон. Това общо колата 87 година, когато тук бабите ни и дядовците си не са карали москвичи и лади, това нещо е съществувало в Япония.
Първоначално колата, като я взехме, въобще не работеше, не палеше, не държеше обороти и тук прекарахме няколко безсъдни нощи, докато я върнем в работещо състояние и да не умира постоянно. И общо взето за напред има да се възстановява, в смисъл по тази кола най-вероятно силов тунинг няма да се прави повече и всичко ще възстановява така, че да е удобна за каране. По принцип заводски не е направено удобно за каране, но пълна ревизия ще се случва на окачването, при порадисване и обслужване на важни компоненти от самата кола. Вероятно ще предстои ребилд на мотора, защото никой не знае кога е правим предния. И за да не щупим някой Apex и да застегнем мотора, ще се наложи да го направим. Не знам дали ще е тук или в София, защото в София си има човек, който се занимава специално с роторни двигателя. И ще видим къде ще и дали ще може да го заснемем. И взето накратко това е за колата. Сега ще направим една лека обиколка на колата. Така, сега сме вътре в Маздата. Тук има слагам допълнителен вон и гейдж за буста на турбината, нищо, че има заводски тук. Тук имаш, тук са ти върките си, едно, че си включваш топлата и едината вода у вас. Тук за фаровите. Оп. Това са фаровите. Тук имаме централната конзола. Радиото от праисторията. Тук са и лампички, които се надяваме никога да ни светят, защото ако почнат да светят си е лошо. Ето го единствения спътник, когато пътуваш някъде, защото тая кола е двуместна. Са японец не направил тъй, че да може отзаде да, като дойде в България, да си мъкнеш тагите с трошията. Ето така да ще сложиш допълнително отделение за буркани, но тук бурканите са шита с ръке, като спрат да не ги виждат. Единствените лампички, които имам чувство, че всеки момент се щупат, като ги натискам. Отзаде нямаш капак за багажника, имаш стъкло за багажника. Сега ще видим и то как се отваря. И да. Изненадващо амортисьорите държат. Аз това не можех да го повярвам, като го видях. Това е цялата кола. Ако махнем това, ще мяса на пикап. Ако махнем джама, ще мяса на пикап. Получаваш огромен дъктел. Ако решиш да се гониш с някой, нямаш спойлер. Макар че има. Получаваш дъктел. Просто го цъкаш и имаш даунфорс. Това е задницата на колата. Да, общо за това буклук толкова на първо четене. Надявам се това там да ни каже капут в близките дни, преди да мини регистрация, защото ще е лошо. Така, това вече е моето Mitsubishi Eclipse първа генерация, произведено 93-94. С 7 болтовия двигател, за много голямо нещастие. Тая кола е много спонтанно и я изнамерих, в смисъл, тези странно я намерих и в София, когато да гледам къде сами капарираха и я взех. И без това бях решил да си вземам някоя дърта японка, особено с дигащи фарове, защото пък е вят. Ако не е дърта японка с по-пъпове, какво е? Нали? Поне като е гарга да е рошава. Да, в момента предстои, то не предстои, ми се извършва вече цялостно възстановяване на окачване, на отделни агрегати по двигателя, защото нещата бяха много зле. И се надяваме да турбинираме за бъдеще. Това е с 4G63 двигателя, който е 150 кони атмосферен и е само напредно. За много голямо нещастие не е 4x4, защото нямаше пари за 4x4.
И да, някак си седя и си викам, добре, хората са ми сложили двигател в купето, в това купе, къде слагат в евро, много в почти всички еврота. И то просто не е правилно да не го турбинира, защото двигателя е направен за това нещо, с чугунов блок е най-малкото и държи на налягане. Да, обзето странното беше, че от София до Стара Загора ме прибра за 35 лет бензин. Не знам какво се случи. Някои цилиндри може да са се изключили движение да ми е горяло по-малко. Ама да. Те първа се занимаваме с него изключително много. Защото просто му трябва любов и внимание. Те, общо взето, сега ще направим кратка разходка и на него, защото не може много, защото не е дигнато и не може да влиза вътре много. И е станало на склад за части, защото тук пак няма място. Де тук сега седи двигател на Дейлито, защото превъртя бирен лагер и сега трябва да правим и него. Да. Такива материалите чакат може два двигателя за основен ремонт. Ще видим дали ще покопсаме до някъде. Ето е тук по принцип седи двигателя, който в момента го няма, защото бъди свърх коша. И сега започна да кича някакви работи. И се надявам скоро да може да го насъдим. Оня ден си взех вече акция основни биелни лагери, чакам сегменти и семеринги да дойдат, да мога да го затворя отдолу и да го изсувам вече тук. И да почна да го нареждам него и дай Боже да го запалим. Тук малко трябва да се прескача. Ето, обжето накратко. Това е интериора. Колкото може да се види, в момента е станал малко на склад. Тук пак имаме огромен дъктил. Ето го склада. Кравници, малници, стопове. Някакви сладки има там, трябва да ги опитам. Те са ни отворени. Да, това е склада. Тази кола за разлика от Мазата е 4-местна, но задните седалки най-вероятно ще бъдат премахнати, защото някъде трябва да се хващат 4-точковите колани. Или 5-точковите, зависи какви ще сложа. Там в тъмната част на гаража, където е отново склад, седи е този малък звер, който му правим двигателето на един приятел. Му правим двигателя, защото и той беше за основен ремонт и японец и нямаше къде да му помогнем. Тук е склада за всякакви джунджури, спускателни колектори, главата на Mitsubishi и инструменти. Обжето е тук е workstation, a.k.a. тезгяха, където се случва магията. В момента е пръснат двигателя на мазата на дейлито ми. И чака шлайфане на коляно вал и на глава с напасване на клапаните и надуване, защото поне като се прави нещо да се прави като хората. Блока на Mitsubishi. Кърма за червен Едисон. Музиката. Хоп-хоп. Това радио е с забавна история, намери го до един кож в София. Реши да го пусна, то па се оказа, че нищо му няма и работи перфектно. И си го взех. Да. Най-важната част от гаража. Диван. Седалки от 124-ка. Това нещо е най-удобното нещо на света, даже има и подлакатник. Чуваш си, подпираш си ръката, пиеш си кафето и всичко е точно. Забравя съм лампата да свети в багажника на трошката. Пак ще падне акумулатор и ще трябва да сменим акумулатор като... И така, обжето, това е обобщителното видео. Напред се зафащаме с ремонтите на това. Хондата, която ще влиза е там на място на Сузукито, като го изкараме и така. Надявам се да сте с нас в поредицата.